Здравейте, вие сте с канала Smart Cookbook, аз съм Ети и в това видео ще си приготвим ето това прекрасно домашно пиде. Започвам с 5 чаши чайни с вместимост 200 мл брашно, 1 цяло пакетче суха мая, 2 чайни лъжички сол и 2 чайни лъжички захар. Хубаво разбърквам всичко, използвам най-обикновено брашно тип 500, нищо специално, но ако решите може да използвате и брашно, което е за печива, за пица или някакво друго. Слагам 30 мл зехтин и 2 чаши и половина с леко топла водичка. Започвам да бъркам. Половинката на втората чаша не я слагам изцяло в началото, а виждам дали ще има нужда. Може да кажем, че слагаме 2 чаши и 1 трета вода в повечето случаи, но пак казвам, зависи от самото брашно, от това какъв тип е то и неговите качества като цяло, каква течност поема всяко едно брашно. Ако правите с пълнозърнесто, пълнозърнестото брашно поема доста по-малко количество течност. Ето виждате, получава се едно изключително меко и много лепкаво тесто. Ето така с водичка, по този начин мокра си ръката. Обръщам го, за да останат краичетата отдолу. Ще го оставя да втаса. Хубаво го навлажнявам от всички страни, за да не се залепи и за да може да се изолира. Докато втасва тестото, около 30-40 минутки, ще се овкуся около 250 грама кайма с сол, черен пипер, една лъжичка червен пипер и ситно нарязана половин червена и половин зелена чушка, една мъничка главичка лук. Каймата, която използвам, е 100% телешка, но може да използвате и смес, каквато кайма имате. Разбърквам всичко хубаво. Започнах с приготовлението на каймата, за да може тя да се овкуси, да си поеме всички подправки, докато маята се приготви, докато стане нашето тесто. Разбърквам си хубаво и оставям. Ако харесвате вкуса на чесън или пикантно, може да си добавите към каймата. Тестото вече е готово, удвоило си е обема, виждате колко е лепкаво. И по същия начин с леко влажна ръка го избутвам и ще сложа така доста по-голямо количество брашно върху постелката, за да може да не ми се залепва. По този начин изцяло се овала самото тесто в брашното и ще стане много лесно за обработване. Не го премесвам, просто съвсем леко, за да мога да го разделя на 8 еднакви парченца. И всяко едно парченце, съвсем лекичко, правя като топчица с малко брашно. Ето по този начин, виждате, много бързо се правят. И ги оставям в купата, в която ми е втасвало тестото. Те, когато са набрашнени, няма да се слепят едно за друго. Няма проблем. И продължавам с разточването на самите пидета. Оформям ето така, леко издърпвам. Набрашнявам си ръцете, точилката, плотът или повърхността, върху която се точи. И ето така, напред-назад става една продълговата форма, подобна на лодка. Прехвърлям си в тавичка върху хартия за печене разточените пидета. Ето по този начин, виждате. Правя ги 8 броя. Сравнително малки са пидетата, сравнение с това, което се прави по заведенията. Но ги правя така, за да може в домашни условия, в домашната фурна, да се изпекат хубаво. Слагам си каймата върху пидетата. На едното ще сложа и малко кашкавал. И ето по този начин с пръстите съвсем леко си прибирам крайчетата. Завивам ги нагоре всъщност, да се получи този лодкообразен ефект, който ще задържи плънката вътре в пидето и соковете, които ще се отделят, ароматните, от каймата при самото печене. Ето по този начин, с два пръста, много е лесно, много бързо се прави.
и няма никакъв проблем. Това тесто е много меко, много нежно, еластично е и много лесно и много бързо се работи с него. А в едното пиде, ето така с лъжичка, ще сложа и малко разбито яйце. Имам едно яйце, което съм разбила хубаво. С него ще си намажа, ето по този начин, крайчетата, за да имаме едни хубави, ароматни, препечени, златисти корички, крайчета на нашите пидета. Ето по този начин, с четката леко, и слагам първата тава да се пече на 120 градуса, около 15 на минутки отнема изпичането. С следващите пидета ще си сложа спанак. Това е замразен спанак, който е много хубаво изцеден, и настъргано краве сирене. Може да използвате и козе сирене, с спанака си върви много хубаво, ако харесвате неговия аромат. Също така много хубаво става и с синьо сирене. Разбира се, то също има един по-специфичен вкус, но ако го харесвате, няма никакъв проблем. Може да си гарнирате пидетата с абсолютно каквото пожелаете и каквото харесвате. Разбира се, и с това, което разполагате в момента. Аз ви показвам така, може би, едни от най-класическите комбинации, които се предлагат в заведенията, които обичайно в южната ни съседка, в Турция, има заведения, които предлагат единствено и само пидета. Имат различни плънки, но тези с кайма, кашкавал, сирене и спанак са може би най-типичните, най-предпочитани и от клиентите, разбира се. Все пак те определят търсенето. Слагам си кашкавал и сирене в другото и отново си намазвам ръбчетата. Пидетата ми с кайма са вече готови, изваждам ги от фурната и на тяхно място слагам спаначените. Ето виждате колко хубаво са се запекли. Ще си разточа и последните три, като ще ги сложа върху хартията от първите три. Няма никакъв проблем, не е нужно да се харчи излишни листове хартия. Разточвам си ги по този начин. Отново виждате, много лесно се разточва. Не целя да получа перфектна форма и перфектни пидета. Според мен точно това си им е хубавото, домашното, че не са еднакви, не са като от фабрика. И си слагам отново кашкавал. Кашкавалът, който използвам, е този, който се продава готов, настърган в магазините, който е моцарела за пица. Харесвам го, той е безсолен, много хубаво се запича, прави страхотна коричка. Затова, когато правя подобен тип печива, си взимам от него, ако има, но може да си настържите и най-обикновен кашкавал. Няма никакъв проблем в това, също ще стане много хубаво и много хубаво ще се запече. Слагам си суджук, това е турски суджук, който е доста силно подправен, има и чесън в него. Ако не харесвате вкуса му или няма откъде да си намерите в момента този продукт, си сложете някакъв вид колбас, луканков салам, чоризо, каквото ви харесва, отново казвам, може да си гарнирате пидетата с абсолютно всичко. По този начин си правя и последната тава, намазвам си отново крайчетата с разбитото яйце и почти винаги от яйцето ми остава, така че в последната тава с пидета го изсипвам както в първото с кайма, така и тук върху някой от пидетата. Все пак това си е яйце, не смятам, че трябва да се изхвърля. Това е моята рецепта, това е моето домашно пиде. Винаги става много ароматно, много хубаво, не е прекалено твърдо. Има си тази хубава хрупкавост, но вътрешността е мека и сочна. След като ги изпека, ето така ръбчетата намазвам с малко краве масло. Ето виждате колко хубаво се е запекал кашкавалът. Много ароматни са, винаги когато се пече вкъщи пиде, къщата мирише просто прекрасно. Това пиде е хубаво както за закуска, така и за обяд, за вечеря може да го приготвите когато пожелаете. Това е моята рецепта, насладете и се у дома и не забравяйте да се абонирате за моя канал и да натиснете камбанката, за да виждате и другите ми нови видеа.